Живяло едно дете, около 12 годишно, с баща си. Бащата изкарвал добри пари, но работил много и нямал почти никакво време за дете. Една вечер бащата се прибрал, както винаги, раздразнен и изнервен, и се развикал: Сине, къде си? Детето се появило: Да, тате, тук съм, кажи. Написа ли си домашното? Попитал бащата. Написах колкото можах, тате. Обаче за останалото имам нужда от твоята помощ. Как моята помощ? Ти приятели и съученици нямаш ли? Не можеш ли да се обадиш на някой да ти помогне? Аз като бях на твоята възраст, всичко сам правих. Тате, колкото и да искам, не мога. Аз не съм като тебе. Я ми кажи, сине, вечеря ли? Да, тате, преди малко си направих сандвич, казало детето. Сандвич? Защо не си изготви някаква истинска храна? Ти не можеш да си направиш нещо хубаво за ядене? Тате, аз съм на 12 години. Не мога да готвя, казало детето. Писна ми! Ти нищо не можеш да правиш! Аз на твоите години всичко сам си правих! Детето погледнало баща си втрещен и му казало: Тате, но аз не съм като тебе, просто не мога, колкото и да искам. И плюс това ми писна да вечерям самичък. Прекалено ми е скучно. Какво искаш да кажеш? Че ме няма ли? Намекваш ми, аз по цял ден работя. Но, тате, ти се прибираш в 7 часа, а свършиш работа в 5 часа. Не можеш и понякога да си дойдеш малко по-рано и да вечеряме заедно. Аз имам нужда да разпускам и да се виждам с приятелите си, да изпия някоя бира. За какво ми идвам тука? Ти си голямо момче, вече на 12 години. Може да вечеря сам. Детето погледнал тъжно баща си и му казал: Добре, тате, а мога ли да те попитам нещо? Какво искаш да ме питаш? Искам вече да си разпусна и да си пусна телевизора. Айде, питай! Тате, искам да те попитам, колко парички взимаш на час? Какво? Кой те накара да питаш това нещо? Майка ти ли любопитства? Или някой от лелите ти, баба ти, приятелите ти? Кой те пита такива неща? Това не е нормално! Тате, уверявам те, че никой не ме кара да те питам. Аз те питам, много е важно за мен. Моля те, отговори ми. Моля те, тате, много е важно за мен. Добре, да ще ти кажа. Печеля 20 лева на час. Доволен ли си? Да, тате. Мога ли да те попитам още нещо, тате? Кажи, айде по-бързо, питай, като си тръгнал да питаш. Тате, искам да те попитам, може ли да ми дадеш 15 лева? Какво? Да ти дам пари? Но нали вчера ти дадах 15 лева? За какво ги изхарчи? Те бяха и за днес. Тате, не съм ги изхарчил. Значи ме лъжеш нещо? Не, тате, не те лъжа. Ето ги паричките, детето показало 5 лева. В мене са. Просто ми трябват още 15 лева. Няма да ти дам повече пари, след като имаш пари. Стига толкова, аз не работя само за да ти давам пари. Тате, много е важно за мен. Няма да ти дам пари. Айде отиди си в стаята, че ме раздразни, само ми задаваш глупави въпроси. Детето погледнало баща си оплашено и в същото време натъжено и си отишло в стая. Бащата седнал на масата, отворил си бира и започнал да пие и да гледа някакви сериали и предавания. Малко по-късно бащата обаче се почувствал гузен и започвал да го гложди любопитството за какво му трябва ли на детето още 15 лева. В крайна сметка отишъл и почукал на вратата на детето и влязъл. Сине, я ми кажи сега, за какво ти трябваха тези 15 лева? Тате, просто ми трябваха. Кажи, сине, моля ти се, искам да знам. Ако ми кажеш и причината е някаква смислена, ще ти ги дам. Добре, тате, ще ти кажа. Трябват ми 15 лева, за да мога заедно с моите други 5 лева да ги събера и да станат 20 лева. И какво ще правиш тези 20 лева? Ще си купиш някоя глупост? Не, тате, няма да си купа някоя глупост. Искам просто да ти ги дам. Да ги дадеш на мен? Но какъв е смисъла да ти дам пари и после да ги дадеш на мен? Не, тате. Просто искам да ти ги дам, за да купя 1 час от твоето време. Бащата погледнал детето, втрещен и също време шокиран, като осъзнавал, че всъщност е сгафил. Погледнал отново детето и го прегърнал. Сине, наистина осъзнавам, че не ти давам достатъчно време. Какво искаш да правиме този 1 час?
Попитал бащата детето. Тати, просто искам да седнем и да вечеряме заедно, защото много, много ми липсваш. Бащата отново погледнал детето с насълзени очи, целунал го, прегърнал го и му казал: Сине, обещавам ти, утре ще си дойда по-рано, ще сготвя и ще вечеряме заедно. Детето погледнало баща си, прегърнало, усмихнало се и му благодарил. На другия ден бащата се прибрал, както бил обещал по-рано. Обаче детето го нямало още. Той го повикал: Сине, сине! Но детето го нямало. Опитал се да се свърже с него по телефона, но никой не дига. Все пак бащата започнал да готви, защото бил обещал, и да слага маса, надявайки се, че детето ще се прибере по-рано, за да вечерят заедно. Той изготвил вечерята и сложил масата. Телефонът звъннал. Той вдигнал телефона, а от другата страна била полицията. Той се стреснал и попитал защо му се обажда полиция, а те му съобщили, че детето му, неговият син, за който той нямал време, бил станал жертва на пътен инцидент. Докато пресичал пътеката, го бил блъснал пиян шофьор. В този момент бащата се развикал и почнал да плаче с колкото глас имал, да крещи и да вика и да се моли на Господ това нещо да не е истина. Започнал да си спомня как нямал време за детето си, как постоянно отсъствал, как не го прегръщал достатъчно, как не го целувал. Спомнил си и вчерашния ден, как му се бил скарал и как не вечеряли заедно. Тогава бащата толкова силно заплакал, такава мъка изпитал, че сърцето му се пръснало на мига и той умрял в мъка. Казвайте на близките хора, че ги обичате. Прегръщайте ги, обичайте ги. Когато се карате за дребни неща, прощавайте си. Защото знайте, днеска сме тук, утре ни няма. Никога не се знае кой кога ще си отиде и не е нужда да губиме време в някакви глупави неща и спорове. Не слагайте и не правете неща, които са ненужни. Не ги правете важни, а важните неща не ги забравяйте. Няма нищо по-ценно от това. От хората, които обичаме и които ни обичат. И това да си казваме колко държим едни на други, да си помагаме и да се обичаме. Нека не повтаряме грешката на този баща.